Здравейте! Днес съм ви подготвила една много интересна тема. 10 причини защо не си богат. В моята практика идват много клиенти, които забелязвам, че сами се самосаботират за тяхното финансово изобилие. Като една от основните и първа тема съм сложила подсъзнателните вярвания за закрила. Това е онова дълбоко чувство, което съществува, или може би страх, нека да го наречем, че ако станете богати, може би ще загубите нещо ценно като приятели, като автентичност, или просто ще изгубите своята безопасност. Така подсъзнанието възприема богатството като заплаха за вашето оцеляване и това всъщност прави всичко възможно да ви предпази вас от вашия паричен поток. Другата тема е изпитване на вина от парите. Ако сте израснали с убеждението, че парите са нещо мръсно, че богатите хора са алчни и че не е редно да имате повече пари от близките си, вие подсъзнателно отблъскате финансовите възможности, за да не изпитвате вина. Третата тема е режим на оцеляване и недостиг. Това е когато фокусът ви е изцяло върху плащането на сметки и страха, че парите няма да стигнат. Вашата нервна система се намира в постоянен стрес. Този режим ограничава творческото мислене и ви пречи да видите и да създадете възможности за изобилие. Като четвърта тема съм отбелязала невронна привързаност към познатото. Тук мозъкът обича познатото, дори и то да е финансово ограничение. За него познатата липса е безопасност, а непознатото финансово изобилие е опасно. Докато не пренастроите нервната си система да се чувствате в безопасност с големи суми пари, че вие имате пари, няма да ги задържите. Една от много интересните теми е липсата на яснота и точно намерение. Това е когато парите са енергия, която изисква посока. Ако нямате ясен план или конкретно намерение какво точно искате да създадете и защо са ви тези ресурси, ви изпращате хаотични сигнали и оставате в застой. Нямате абсолютно никаква правилна посока, цел, какво точно искате, за да спечелите или за какво са ви тези финанси напред за бъдещето. Шестата тема я определям като идентифициране с ролята на жертва, когато вие се приемате като жертва. Прехвърлянето на отговорност за финансовото състояние върху икономиката, върху шефа, върху държавата, върху семейството, върху банките и във всякакви външни обстоятелства ви отнема личната сила. Богатството идва тогава, когато поемате пълна отговорност за финансовото си състояние и реалност. Като седма тема съм отбелязала несъответствието между мисли, емоции и действие. Може да мислите за пари и да се ги визуализирате, манифестирате, но ако подсъзнателната ви емоция е страх, срам, а действията ви са плахи, получавате блокиращи резултати. Истинската промяна изисква пълно подравняване на ум, тяло и поведение. Като 8 съм отбелязала, може би, фокуса върху спестяването, а не върху създаването. Ако цялата ви енергия отива в стискане на лични средства, пари за черни дни, постоянно търсене на промоции, вие тренирате ума си да вижда само липса. Богатството се изгражда чрез фокусиране върху увеличаване на стойността, която предоставяте и разширяване на капацитета за получаване. Като 9 съм отбелязала подценяване на личната стойност. Тук е много интересно, защото неспособността да таксувате и да се адаптирате спрямо стойността си или чувството, че не сте достатъчно добри, че не сте достатъчно подготвени. Това нещо пряко блокира финансовия ви поток. Парите често са огледало на това колко ценни се смятате и колко ценен е вашия труд. Това наистина е много важно и трябва да го разберете. Като 10 съм отбелязала неумението да се регулира нервната система при получаване. Хората просто не умеят да получават. За много хора получаването на големи суми или внезапен успех предизвиква подсъзнателна тревожност. Ако нервната ви система не може да саботира
и да съдържа по-висока енергия на тази чистота на изобилие, вие бързо ще намерите начин да похарчите или да загубите спечеленото. Така, с тези 10 точки съм отбелязала главните действия, които трябва да се предприемат за вашата вътрешна пренастройка на подсъзнанието. Това как да промените вътрешната си матрица, да спрете възприемането на изобилие като заплаха. Външният свят просто се подрежда по-естествено. За повече информация може да посетите сайта ми за работа върху лични отношения, за работа върху вас, за работа върху казус, който доста време тежи в вашето пространство. Може да ме потърсите или на лично съобщение, или на телефоните, на телефона, който съм предоставила. Също така, скоро може би ще направя и кратка медитация, за да подсилим котвата или енергията за изобилие. Така че следете, абонирайте се, ако съдържанието, което създавам, ви е интересно. Пожелавам ви красив, креативен ден, успешна седмица и позволете на изобилието да присъства във вашия живот.